супервайзер за Гран При, една от почетните гостенки и на турнира, а и на честванията по повод 50 годишния юбилей на българската художествена гимнастика. Още две състезателки ще видим до края на финала на въже. Тамара Ерофеева, световната шампионка от Мадрид, която се радва на титлата си след наказанията на Кабаева и Чащина. Споменах вече за не съвсем уточнения статут. Ерофеева се смята за световна шампионка. Кабаева също има претенции към тази титла. До мен на коментаторското място вече е Фросина Ангелова, една от най-изтъкнатите български треньорки. В момента работи в Съединените щати и ще я помоля така да изкоментираме да штрихираме по-скоро това, което виждаме на Гран При турнира у нас. Тъй като виждаме Тамара Ерофеева в момента, нека тръгнем от състоянието на украинките, които не бяха съвсем убедителни вчера по време на квалификациите. Те и на тренировките не изглеждаха съвсем концентрирани. Каква е според теб причината? Добър ден първо. Не мога да си представя каква е причината, тъй като аз знам, че скоро ще бъде европейското първенство. И останах учудена, че доста от гостинките състезателки не са подготвени на ниво месец, може би, преди състезанието. Месец. Да, даже доста, и по-малко от месец от тях. Да. Тамара е една от мащабните състезателки, които аз познавам, също и другата украинка. Просто са интересни в мащабността си, в стила си, но се допускат грешки, забелязвам, в изпълнението, да, най-вече. Да, вчера целият ден на Осозето в многобоя беше белязан от грешки в финала на съчетанието. Обикновено, да, така новата, модерната вълна в художествената гимнастика е изключително рискови елементи, обикновено хващания с нетрадиционни части на тялото. Имам предвид с крак, много трудни изхвърляния да бъдат поставени точно в финала на съчетанията и точно в този момент се допускат много грешки. Да. Силно начало на нашите момичета обаче. Аз бих искала да обърнем внимание, тъй като и Симона сега ще излезе на терена. Симона беше най-безгрешната в многобоя. Да. Симончето е за мен една изключителна състезателка. Наблюдавам я от момента, в който